Виж как блъска. Да са начупени. Няма да са начупени. Знаеш ли, ако са начупка ти? Защото вашия блок е тъй. И купи тъй, пък нашия тъй. Бащачка каза, може ли ти? Мога. Тия гледай каква вода с тече, бах мой. Но то супер силно хвърча ти бе, човек, бах. Няма да се видя тераската. Дърпнете и пердето. Искам да дърпнеш перденето. Супер силно хвърля, човек. Той е голям тъшак. Смяташ, че останах баете ма фрасна. Представя, че снимки.